тук да, трябва да се тичаме като глава и предположението си има работа. Завърша, за да може социалните да ги изкараме по удобните им стола, да дойдат да вземат да направят нещо. Дали погледнете нашия репортаж за опасните сгради в Лозенец, какви мерки ще предприемете? Гледах репортажа, където снимахте сграда, която е така в лошо състояние, с много буклук около нея и в нея. Доста лошо състояние. Да, наистина има проблеми, има такива сгради, особено когато те са частна собственост. Така и законът предвижда ангажимент на съответния собственик към състоянието на сградата. По отношение на тази сграда специално, викали сме собствениците на няколко срещи, писани са предписания към тях. Сградата е почиствана, затваряна, с дъски да не може да се влиза. Това се случи последно април месец 2013 година. В началото на 2014 година сме изпратили предписания до самите собственици да обезопасят имот, да се изчисти от боклуци, за да няма риск от зарази, да се огради, за да няма достъп на хора. Ако те това не го направят, минаваме на следващи инстанции, където е заповед за доброволно изпълнение на предписанията ни, т.е. ново обезопасяване на имота. Ако пак не се случи нищо, вече принудително обезопасяваме ние имота, защото тя се грижим за живота и здравето на хората, които са около сградата. Трябва ли толкова време да минава, да се намесим ние от господарна ефира, да снимаме репортаж, да го покажем, да минава още време сградата да се стои. Все пак се усетите, че това е един от най-луксозните квартали в София. Сега, възможно ли това нещо се случва в Берлин, да кажем? Независими експертизи могат да докажат тази сграда конструктивно, дали може да бъде рехабилитирана или наистина трябва да се спори. Защото ние сме институция, която не може така да казва, тази сграда е опасна и трябва да се събори, без да има съответната независима експертиза. Така че правим по реда с цялата строгост. Нямаме как да мърдаме ни от реда. Така или иначе, защото все пак трябва да изпълняваме тези закони. Докато текат тези срокове, ако стане инцидент, кой носи отговорност? Собствениците. Собствениците, защото е частен. Вие виждате ли сигнализиращия срок, в който този имот поне ще бъде изчистен и обезопасен? Изпълнят ли срока сега в началото на другата седмица, освен че ще бъдат глобени в максималния размер, който имаме право по закон, ние вече превентивно ще изчистим и обезопасим сградата, оттам съответно ще представим сметката. Точно, да, естествено. това е сега от нас, за това